Здравейте! Добре дошли отново в ефира на Дечко БГ. Аз съм Анилия Харева, педиатър в Медицински център Майчин дом, Варна. Темата на днешната лекция е как да изберете личен лекар за вашето дете. Защо се спираме на тази лекция? Личният лекар е човекът, на който вие ще поверите най-важното, а именно здравето на вашето детенце. Той ще го поеме от първите дни и ще го гледа до навършване на 18 годишна възраст. Той е човека, с който ще се консултирате по всички здравни проблеми, всички проблеми, които касаят включително и неговото психоемоционално състояние. Друга причина, поради която съм се спряла на тази тема, е чисто практическа. Ще се опитам да ви спестя някои технически неприятности, които бихте срещнали при избора на личен лекар и по-точно при регистрацията на детето си при избраният от вас лекар. И така, как да изберете личен лекар? Какво ще очаквате от личния лекар е един от най-важните въпроси, на който би трябвало да си отговорите доста преди раждането на детенцето ви. На първо място е добре да знаете, че в Република България за личен лекар на вашето дете вие можете да изберете всеки колега, който има специалност обща медицина, специалност терапевт или специалност педиатрия. Всеки един от тези колеги, който има сключен договор с здравноосигурителната каса като общо практикуващ лекар, би могъл да поеме грижите за вашето детенце. Много често родителите се интересуват от възрастта на колегата, както и от неговият пол. Една голяма част от родителите предпочитат по-млади колеги, друга също не малка част предпочитат по-възрастните колеги, които са с повече опит и стаж. Това, което според мен има основно значение при избор на колега, е становището, което той има по отношение на основните въпроси за отглеждането и здравето на вашето дете. Това е най-важното, върху което трябва да помислите и заради което си струва да обсъдите кой би могъл да бъде личен лекар на детенцето ви. И така, откъде да започнем? Не чакайте последният момент. Когато дойде момента на раждането, обикновено емоциите бушуват, имате доста по-различни ангажименти и вече е късно да търсите личен лекар. Според мене най-удачно е това да започне 2 месеца преди вероятния термин на раждане. На първо място вие трябва да съберете информация за човека, който ще се грижи за вашето дете. Откъде можете да съберете тази информация? В 21 век има страшно много източници. На първо място може да попитате в женската консултация. Може да попитате роднини, приятели, интернет. Така или иначе, вие трябва да направите проучване и да се спрете на един, двама или няколко колеги, с които ви съветвам да извършите предварителна среща. Защо трябва да се срещнете с този човек? Много простичко. Вие имате някакви изисквания към колегата, той също ще има някакви изисквания към вас. Добре е да обсъдите начина на работа на колегата, изискванията. Един много важен въпрос, който ще ви касае малко по-късно, когато обикновено децата почват да ходят в детско заведение, а именно осигуреността на практиката с неотложен кабинет. Какво трябва да направите? Постарайте се да се видите с избраният от вас лекар в срока преди раждане, месец-два преди вероятният термин на раждане. Проведете разговор с него, обсъдете нещата, които ви вълнуват. В крайна сметка срещу вас стои човек, който също очаква от вас нещо и вие очаквате от него да се грижа за вашето дете. Тъй като аз работя по здравна каса, много често при мен идват бъдещи родители, които искат да разговарят с мен. Винаги молбата ми към тях е да си запишат час или да имаме една предварителна оговорка с тях, за да можем да проведем разговора спокойно, вие да сте спокойни и да зададете вашите въпроси
спокойно и аз да мога да ви отговоря, без да изпитвам напрежението от това, че има болни деца пред кабинета ми. Какво трябва да направите по-нататъка? В Република България здравноосигурителна каса осигурява наблюдението на децата до 18 годишна възраст по така наречената програма детско здравеопазване. Извън нея детето може да посещава общопрактикуващият лекар за всички въпроси, които ви вълнуват вас. И така, тук ще цитирам националния рамков договор. По програма детско здравеопазване може да ви наблюдава всеки общопрактикуващ лекар или наблюдението по програма детско здравеопазване, или това са така наречените профилактични прегледи, може да бъде избран лекар, специалист по детски болести, срещу едно единствено издадено направление от общопрактикуващият лекар за срока на наблюдение. Защо се спирам на тези моменти? Аз, работейки като педиатър, доста често извършвам профилактични прегледи точно по тази програма детско здравеопазване. Често са ме питали родителите, нужно ли винаги да носиме направление. Не, не е нужно. Веднъж подадено ми от съответният личен лекар детенцето, за да го следя по програма детско здравеопазване, освен ако вие не желаете да се насочите към друг педиатър, който да го следи, детето до 18 години се наблюдава от мен или съответно от избраният колега. Тоест, от момента на неговото раждане до 18 годишна възраст, ако детето е насочено с едно направление към педиатър, той може да преглежда детето по програма детско здравеопазване. И тук искам да вметна скоба. Програма детско осигуряване осигурява само профилактичните прегледи. За заболяване вие трябва да се обръщате към избраният общо практикуващ лекар или съответно към специалист.